от Code Fashion TV и мен Златина Иванова. С екипът ние се намираме в Десизомони Exclusive Club, където предстои да се насладим на първият по рода си годишен летен бал. Също така искаме и да поздравим компанията за своите 31 години на пазара. Здравейте, ние сме от Десизомони, вие гледате Code Fashion TV. До мен са домакините тази вечер, Десизомони, здравейте, господин Димитров, честит празник специално на вас. Днес имате двоен празник, рожден ден и първи годишен летен бал, здравейте и на вас. Кажете ми, как се чувствате тази вечер в тази красива обстановка и това наистина много красиво изискано парти? Чувствам се прекрасно, радвам се, че тук са много мои приятели, менеджери на фирмата, почитатели на марката Десизомони, нейните лица за колекция Есен Зима, това са Благой Георгиев за Десизомони и Орлин Горанов за марката Мони. Здравейте и на вас! Вие, освен че сте семейство, вие и управлявате, така да се каже, компанията. Ще ми кажете ли малко повече какво да очакваме за следващия сезон? За сезон Есен-Зима ще видите новите тенденции, които в момента приготвяме за месец септември и няколко нови обекта, които ще отворим в България. Така че това предстои за 2021, за 2022 ще има още изненади. А сега може да разкрием на нашите зрители за това красиво място тук, вашия ексклюзивен клуб. Виждаме и много ексклюзивни коли също така. Десизомони Exclusive Club е създаден като продължение на марката Десизомони. То е място, където в високо естетизирана екстериорна и интериорна среда ние сме създали една възможност за релакс и почивка не само на менеджерите на компанията, но и на всички, които харесват и обичат марката Десизомони. А ще ми кажете ли каква е вашата равносметка за годините, в които сте на пазара и сте лидери на пазара? Аз благодаря за определението лидери. Надявам се да е така, но ние може да се кажем, че сме лидери в мъжката мода в България, но нашето желание е ние да станем лидери извън България. А доколкото си спомням, че беше споделила, че искате да пуснете и дамска линия, работите ли по въпроса? Да, в момента работиме и първия сезон ще бъде Есен-Зима 2021-2022, където ще загатнем няколко артикула от дамската колекция, но в годините ще развием гамата в зависимост от успехът на нашата марка към дамската колекция. Ние с екипът на Code Fashion нямаме търпение да разберем повече и разбира се ще бъдем там, когато представите тази колекция. Благодаря. Още веднъж нашите най-искрени пожелания за празника ви и нямаме търпение да видим какво ще ни готвите днес. Благодаря ви, че ние сме заедно тук да отразите първия годишен бал на Десизомони Exclusive Club и се надявам да го отразявате всяка година. Ние също ви пожелаваме да се превърне в традиция. Благодаря ви и на вас. Аз съм Златия, вие гледате Code Fashion TV. Здравейте, аз съм Благо, вие гледате Code Fashion TV. До мен са Благо и Златия, здравейте! Днес сме на първи годишен летен бал на Десизомони в тази невероятна атмосфера на ексклюзивния им клуб. Ще ми кажете ли какви са вашите пожелания към господин Димитров, който е и рожденник днес?
Здравейте, много ни е приятно. Ние не сме за първи път тука, за втори път. Предния път бях бременна и така останахме с много добри впечатления. На рожденника какво да му пожелавам, освен да бъде жив и здрав, винаги толкова успешен и всичко най-добро. А твоите пожелания какви са? Ами, жив и здрав да е най-важното. Бог да го пази както него, така и цялото му семейство и да продължава се така да ни радва и да прави такива партите и най-вече такива хубави дрехи. Самият ти си лице на Десизо Мони, ще ми кажеш ли кое е най-любимото ти в техните артикули и самият ти как би описал своя стил? Да ти кажа едно, няма, ще излъжа. Всичките неща са ми любими и зависи от повода къде ще съм. Примерно днеска е малко по-топло, в кавички малко. И така реших да дойда с малко по дрехи, които са за горещо време и са много удобни, освен че са красиви. Ако трябва нещо по-елегантно, имат хубави костюми, ако нещо спортно, имат по-много спортни неща, така че за всеки вкус имате в Десизо Мони. Днес и тематиката е много приятна, бяло и синьо, лятно настроение. Вие обичате ли партията, на които има дрес-код? Ами, ние не сме много по партията, но такива като Десизо Мони винаги се радваме да присъстваме, защото те правят наистина нещо различно. Благодаря ви много, ви пожелавам да се насладите на остатъка от вечерта. И ние благодарим. Здравейте, ние сме Павел и Венци Венцарски. А вие гледате Cold Fashion TV. Okay. В ексклюзив клуб Десизо Мони тази вечер си говоря с специалните гости-изпълнители Павел и Венци Венц. Здравейте, господа, как сте тази вечер? Определено мога да отговоря само по един начин на това прекрасно място, тези прекрасни хора. Тънем в разкош заедно с теб. Супер стилни, както винаги. Благодаря ти много, връщаме ти комплимента. Аз също ви благодаря. А какви са вашите пожелания към домакините тази вечер? Днес има двоен празник. Дори празника е реално троен. Единственото, което искам да пожелая е здраве на всеки човек, който е част от екипа на тази фирма. Здраве, за което медицината да завижда и да се чуди изобщо как е възможно. Приятели и приключения. Днес ни забавлявате с ваши любими парчета. А ще ми разкажете ли какви са вашите бъдещи планове за лятото? Определено ще зарадваме хората с неочаквани неща, в голямо количество, с много силна доза, така че да мога да го усетя хубаво. Нови клипове, нови песни да очакваме ли? Със сигурност на далечни локации, красиви места, на които трудно се стига, така че да можем да им подарим едно пътуване. Супер, най-якото е пътуването, друго не знам какво може да се сравни с него. Това, което каза Венци, е дискретния и любезен, възпитан начин да каже не си издаваме тайните, не си издаваме проектите, пазим ги, за да... Не знам, за да ви изненадат, може би. Да, това е на което ние се надяваме. Очакваме с нетърпение, момчета. Благодаря ви много. Мерси ние много. Винаги.
Аз съм Кристина Димитрова и гледате Кот Фешън. Здравейте, аз съм Олен Горанов, а вие гледате Кот Фешън ТВ. За мен и екипа на Кот Фешън е изключително удоволствие и привилегия да си говоря с Кристина Димитрова и Орелин Горанов. Искам да ви благодаря за емоциите, които ни донесохте тази вечер с вашето изпълнение. Просто беше прекрасно. Ще ми кажете ли самите вие как се чувствате тази вечер? Страхотно! Прекрасно. Супер! Тъй супер. Като и двамата сме лъвове. И нашия месец. Господин Димитров също е лъв, така че това е нашия месец и просто... Благодарим. Събрали се няколко лъва и си танцували, си комбинясали дозори. Благодаря, че имахме възможност тази вечер да бъдем заедно. Винаги на купоните на Десизумони винаги е било уникално, както и тази вечер, така че за нас беше привилегия и удоволствие да бъдем тук. А какви са вашите пожелания? Ами да са живи и здрави, да не се претесняват от нищо. Живота е прекрасен. Да го оживяват винаги, всяка секунда, всеки миг, да го хващат и да го оживяват на макс. Искам да ви попитам, тъй като и двамата винаги сте с толкова големи усмивки, винаги сте толкова позитивни. Къде се крие разковничето да бъдете такива, каквито сте? Не говоря само в професионален план, говоря в житейски. Ами... Човек трябва да е естествен. Човек трябва да е позитивен. Това е. Естествен, позитивен и просто... Няма нищо сложно. Рецептът е прост. Имайте очи да виждате хубави неща. Имайте очи да... Да разпознавате доброто и да търсите любовта и да търсите хубавите неща в този живот. Какво ви предстои за лятото? Ами много още срещи с нашата публика. Не чак толкова, нали, всеки ден. Но има достатъчно, ще остане време и за малко почивка, да се насладим на морето и на лятото. Добре, ние като ваши фенове и разбира се зрителите на Кот Фешън, къде можем да дойдем и да ви гледаме, да се насладим на вашата музика? Ами аз най-скоро да, нека той да ще бъде сега. На 15 август в Несебър за празника на града Света Марина заедно с екипа на Бургаска опера и после на 18-ти имаме един концерт в Пловдив заедно с Марги Хранова и пак Бургаска филхармония. В края на септември могат да дойдат на Панчарево, имам на 17, 18 и 19 септември спектакли на Мама Мия на лятната отворена сцена. И аз съм през цялото време на нашето Черноморие, където много частни партита и готини други моменти в заведения, така че на морето да идват и там ще се виждаме. Отбелязваме си го тази година, българското Черноморие е на първи план. Благодаря ви много, още веднъж за този разговор. Аз също искам да пожелая на Десизумони да продължава да правят най-яките мъжки аутфити, е така като Орлин, както тази вечер е облечен, защото нашите български мъже ще са много-много красиви и са огромна конкуренция, между другото, за цялата световна сцена на модата, бих казала, така че да продължават същия дух. Благодаря ви много още веднъж за този разговор. Хубава вечер! Защото винаги се намира повод за летене.